Окей. Значи, какво имаме? Втори въпрос, designated root и upper name. Съответно имаме и port state, които са blocking, forwarding, listening и learning. Така, порт ролите се определят според информацията, която се трансмитва в BPD пакетите, които си обменят двете страни на всеки линк. Казахме първо, че избираме Designated Bridge, след като той е избран, трябва да определим ролите на всеки един порт. Съответно на Designated Bridge всички портове са всички портове са като роля. Designated означава, че този порт форвардва трафика за закачения му LAN надолу. Така, съответно, нали, BPD-тата, които се трансмитват от насам, съдържат Priority MAC адреса на този бридж, ID-то на порта, пак-коста на порта и приоритета на порта. Обикновено пак-коста се изчислява, по принцип може да се конфигурира, но се изчислява на база на това каква е медията и каква е скоростта на порта. Примерно един 10G порт винаги ще има по-малък пат кост, отколкото 1 гигабит или 100 мегабит. Нали? А също и на база на дуплекс. Да. Всъщност, това, което ще го обясна, допускаме, че навсякъде типа на линка е point-to-point и дуплекс е full. Да. По-просто. Така, съответно, по BPD-тата този разбират кой има най-краткия път към Designated Bridge. В такъв случай този определя този порт, че е root порт. Този е root също. И този ни е root също. И сега всеки всеки един от тези трябва да реши какви да са стейтовете на останалите му портове. Нека да кажем, че той е с приоритет 0, този е с 4K, този е с 8K. Така. Чакай. 4,8, този... 0, 4, 8 и 16. По принцип, добра практика, всичките са с различен приоритет, за да знаете точно къде ще са блокиращите портове в мрежата. Така, съответно, най-добрият път на този към Designated Bridge е през този порт. Така. Значи, за един от тези двата трябва да се вземе решение, т.е. за двата трябва да се вземе решение дали да са designated или да са alternate. Съответно, понеже този е с по-висок приоритет, BPD-тата, които идват тук, ще са с по-нисък. Не всъщност. Тук ще идват с 16K от този. От този, тук ще идват с 16K, така че топо със сигурност ще е блокващ. Значи този тук е блокинг. Този също е блокващ. Чакай, не. Ето този ще е блокващия. Защото от другата страна имаш един с по-малко. Да, защото той е с по-голям приоритет, той е с по-малък. Така, значи е този порт е designated. Този тук не е designated. Този е блокващ. Този е designated. Този е designated. Този е root. Този не е root. Така. И тук значи той пак е designated. И този е designated. Този е блокващ. А, това е хост. Да, няма да чува BPD-то от никъде. Така. Така, за ролите, всеки един от портовете, на всеки един от бриджовете, на базата на BPD-тата, които получава, решава за всеки един порт дали е designated root или alternate, като alternate
са портовете, които имат най-низко приорити и най-голям пак кост. След като са избрани ролите, трябва съответно да се сетне стейта на порта в хардуера. Като стейта може да е един от блокинг. Това означава, че този порт само получава BPD-ута, не праща BPD-ута, не форвардва трафик, не учи MAC адреси. Форвардинг е... значи блокинг е обикновено порт, който е аут, на който ролята му току-що е избрал, обаче не е минал стандартният транзишен, който се дефинира от протокола, затова ще кажа малко по-късно. Forwarding порт е порт, който форвардва фреймове, учи MAC адреси, получава BPD-ута и всъщност да, смисъл това е порта, който работи нормално и форвардва трафик. Listening state е един такъв транзитен стейт, смисъл да кажем, че сме направили грешка да конфигурираме нещо и този бридж не праща никакви BPD-ута насам. Е, всъщност това е лош пример. Да кажем, сме направили конфигурационна грешка и ето този порт сме забравили да го изключим от Spanning Tree-то. Съответно този бридж те праща BPD-ута насам и ще очаква някой да му говори, за да може да определи какъв е стейта на този порт. Обаче, ако не се получат никакви BPD-ута, самия протокол казва, че този порт, преди да може да почне да форвардва фреймове, трябва да мине задължително през тия два стейта, listening и learning, като по дефолт таймерите в стандарта са по 15 секунди за всеки един стейт. Нали, като това може допълнително да се настройва. В listening state-а порта чака да получи BPD-ута евентуално, дали другия отсреща няма да му подаде информация по-рано за да си смени стейта. След като изтекат тия 15 секунди, порта минава в learning state. Това означава, че не форвардва никакви фреймове, обаче пълни има таблицата с адрес на база на трафик, който получи. Тоест и тук, ето както получава трафик, той не форвардва този трафик, обаче научава MAC адресите, които идват от тук. И съответно след като изтекат въпросните 15 секунди в warning state, порта обикновено отива в warning, не обикновено винаги. Ако нещо междувременно се получи BPD и самия протокол реши, че този порт не трябва да е designated clear-out, тогава директно минава в alternate и се сетва блоки. Имайте преди, че тия тайм-аути се настройват за целия switch, STP-то на целия switch, а не per port и съответно вие може да си настроите STP-то много добре за inter-switch communication, обаче ако това нещо е конфигурирано на всичките ви портове, минимумът ви в е такава ситуация е 30 секунди чакане на този порт преди тая машина изобщо да влезе в мрежата. Минимума. В някои ситуации това нещо отива до минута и половина, две. Аз имам някои по-стари свичове, които не мога да им настроявам STP-то и под 3 минути не може да се появи машината в мрежата. Пак заради STP е най-болното там. Някакви въпроси? Дяват приорити и тагове, ние ли сетваме на случаите? Не, така, таймерите се настройват. Ролите на порт, приоритетът също може да се настрои. И е хубаво да се настрои поне приоритета на бриджа. Останалите неща... протокола дефинира дефолт стойности за почти всички параметри. Значи за приорити, дефолт стоеността е 32K. Нали? Но не е хубаво да решаваме свичовете, да оставяме свичовете да си избират designated bridge само по MAC адреса, защото примерно след няколко месеца ще добавим още един свич в топологията, той ще се окаже с по-нисък MAC адрес и в един момент вместо да е някакво устройство, което първо искаме да конфигурираме и не трябва да се бърка, целият трафик за мрежата ни ще тръгне към него, защото е designated bridge. Проблема е, че когато билдвате една мрежа или влезете в някаква мрежа, мрежата ще бъде с горе-долу хомогенен девайс, т.е. или ще бъдат гигабитови свичове, или 100 мегабитови свичове, или ще имате разделение 10 гигабитовата мрежа тук, 1 гигабитовата мрежа от другата страна и 100 мегабитовата мрежа на трето място, които ще бъдат горе-долу разделени. Съответно, path cost-а по никакъв начин няма да играе роля, защото всички свичове ще имат еднакъв path cost. Приоритито, ако го оставите еднакво, на практика също няма да влияе по никакъв начин. И съответно, два от факторите за конструиране на правилното дърво във вашата мрежа изчезват и ви оставате само на трети фактор, който е MAC адрес.
и на този MAC адрес не може да се разчита, защото, както видяхте, всеки един от доставчиците на хардуер може да си купи още един нов адрес space и с този нов адрес space да се окаже, че този новия му адрес space е по-малък от предния, чисто като числа, и на практика новите девайси всичките да излизат с по-голям приоритет. А може да се случи и обратното, което е още по-лошо, да вземете някакъв по-стар switch, който не просто се пада неговия MAC адрес с по-малко число, да го включите в мрежата и изведнъж той е стар, сложен switch, като примерно за бекъп или да интродюснете 2 или 5 принтера в мрежата, се оказва, че трябва да ви носи целият трафик на цялата мрежа. И разбирате ли за какво говорим тук? Какъв проблем може да се получи? Обикновено всъщност да, най-големите проблеми в нерутер мрежите се получават заради спален 3 протокола. Причината, заради която повечето хора го дизейбълват, защото не разбират как да го конфигнат. Не е проблема в протокола, а в хората, които го ползват, т.е. които не го ползват, защото не могат да го разберат как работи. Той се смята базирано на... Него също можете да го конфигурирате, но да... Принципно, там пав коста, зависимост от свича и неговия софтуер, който има, може да се конфигва или per port, или за това STP, да кажеш за съответния тип, примерно 1000 base, 100 base, 10 base, да кажеш какъв ще е пав коста, базирано на медията, която ще използваш. Аз не знам за други начини на пав коста. Но то трябва да е някакво число сравнимо с приоритет, т.е. за да участват горе на 18 тежите, които се събират. Да, всъщност за портовете също можете да дефинирате приоритет. Т.е. протоколно приоритета на порта го има в PDU-то. Повечето свичове позволяват да го, не повечето, всичките позволяват да го конфигурирате и така вече може между, да избирате как между два порта, които са с еднакъв пак кост, кой да бъде блокиран и кой да се ползва. Тук Фетила пита за слагането на MAC адреси. Значи, слагането на MAC адреси става на LAN карти, аз свич, на който да му сетваш ръчно MAC адрес, не знам, т.е. знам едни тия репотежките, които им слагат допълнителния чип, за да стане managed отгоре-отгоре, но на практика на истински managed switch да му смениш MAC адреса различен от този, който са му дали във фабриката, е много сложно. Не е невъзможно, но е много сложно. Трябва да го отвориш и да го налееш на нов фърмуер с нов MAC адрес, което не е толкова просто. Съответно, Фитила случва ти идва с определен MAC адрес и ти много не може да го бараш. Добре, при условие, че можете просто да седнете едно приорити, аз не виждам какъв е смисъл да си игра с... Абсолютно, абсолютно. А то приоритето като големина, как... Много е най-голямия приоритет. Значи, просто се конструира един вектор, който е за бриджа, като първото число е приоритета, да кажем, но следващото число е MAC адреса му и се сравнява и това цялото, когато се избира Designated Bridge. И така, значи тук е важно да кажем, че има три версии на STP. Така, първата версия на протокола, обикновения спален 3 протокол, там винаги имаш при минаването към forwarding state винаги минаваш през тези два транзитни стейта. Т.е. там минималното време, за което един ник може да почне да forwardва фреймове, е 30 секунди. Следващата версия на протокола съответно подобряват алгоритъма, добавят повече информация, която изпращат в PDU-тата и одобряват така наречения Rapid Spanning 3 протокол стандарт, като при него има две неща. Добавят се, каза повече информация в PDU-тата, ако два свича, два порта в края на един линк посредством флагове се разберат, че веднага могат да минат в forwarding state, а не да минават през тези два транзитни стейта, то те го правят. Тоест, този тръгва, този тръгва. Този казва, аз искам да съм forwarding, този казва, аз също искам да съм forwarding. Праща се едни BPD-та с
agreement флага сетнат и съответно двата директно блок минават в forwarding, без да минават през тези два транзитни стейт. Другото, което Rapid Planning 3 добавя, е така наречената концепция за edge портове, които между другото могат и самички да разбират дали са edge или не edge. И те се налагат ето в този случай, когато нали, тук съответно няма как да се получило в мрежата, т.е. няма нужда да се обменят BPD-та между хоста, понеже хоста се предполага, че никога няма да прати BPD-у. Предполага се, забележете тук. Така че на свича може да се конфигурира или той само, когато види, че не получава BPD-та на този порт, може да се каже, че това е edge порт. На edge портовете има разрешено да минат от forwarding към от блокинг към forwarding стейт веднага без да минават през тези два междинни стейти. Още някакви въпроси по спаден 3 протокол, че аз мисля, че достатъчно ви затрудним. Реално искаме да сложим малко число на приоритета на тези случаи, които искаме да участват в спаден 3. Не, всички случаи искаш да участват в спаннинг 3. Всички участват в спаннинг 3, но искате да сложите най-ниски приоритети на тия случаи, които са, които водят навън от вашата мрежа. Тоест, ето е тук е така, където ви връзкате към интернет. Или към друга мрежа, нещо навън. Защото тези линкове реално, сега толкова много линкове никой не слага, обикновено се правят ринг топология. Нали? Така, двата да, има, да, има, да имате гаранция, че ако един от въпросните линкове падне, то трафика ще ви се завърти от другата страна. Значи, обикновено типичният сетап е такъв. Нали, тук даже нещата са по-лесни. Той е designated, този е designated, този е root, този е designated, само че блокнатия под ще е... Най-вероятно е този, който е... Ето този. Не... Трябва ли да е следващия? Така, този ще е root. И... Един от тия двата. Понеже този е с по-нисък приоритет, той ще е designated тук, той ще е blocked. И, примерно, впада ви ето този линк, връзката от тук я нямате, просто трафик ще ви... Този ще стане designated, този ще стане root и трафика от тук към интернет ще ви се завърти от тази страна. Така, MSTP, Multiple Spanning 3 протокол, това неща стават още по-сложни, защото имате Spanning 3 инстанси, т.е. един линк, можете да го разделите в, на няколко инстанса, като примерно трафика за VLAN 10 да ви е в инстанс 1, трафика за VLAN 20 да ви е в инстанс 2, и, а порта да е forwarding в инстанс 1, пък блокиращ в инстанс 2. Идеята е по този начин да се прави load balancing, но има и други начини. Така че аз лично Rapid Spanning 3 като време за възстановяване на линка казва, самия стандарт казва, че най-добрите имплементации гарантират възстановяване на трафика под 50 милисекунди. И не е чак толкова сложно, колкото е MSTP, така че може би е най-удачен вариант. Аз искам да кажа тук, че STP-то е на почти 20 години, на почти 30 години, 85-та година е направен това протокол и не, за толкова време, забележете, че все още има мрежови администратори, които избягват да го ползват заради неразбирането. И тук говорим изцяло за неразбиране, а не заради това, че е лош протокол. RSTP-то е с 10 години по-нов от него, 97-8 година излиза този протокол, който също го има в повечето свичове, даже на практика това мисля, че е стандарта, който всички имплементират в момента. За MSTP-то там вече не съм сигурен кои го имат и го позволяват това. Cisco го имат със сигурност, даже това, което Cisco имат, се казва, те имат и MSTP, но имат и тяхна си имплементация на протокола, която е PVST, първи LAN Spanning 3. Това пък е, всеки един VLAN е в отделно Spanning 3, нали, примерно на системата можеш да имаш до 4K Spanning 3 инстанса, което е, в смисъл за мен е излишно много. Нали? Но има варианти
и вие сте си поправляте ли? И още взето тук по картинките си това, дето си говорихме в да, момента, нали? За спайнинг-трит. Така, да. Други такива протоколи. Какво? Да. А кои са абсолютно нормална, примерно, мрежа, в която всичко си дърво, така или иначе си изпълни спайнинг-трит протокола в нея? Няма някакви дърна си връзки. Ами, на вас нищо не ви пречи да, имате. Да имате. То ще се изпълни, просто няма да имате блокен порт. Нямате редъндан връзка, която да е блокнат. Обаче има причина да използваш STP-то, т.е. да не го изключваш. То е точно ако някой ти залупи мрежата. И аз ще кажа каква е причината в ежедневната работа на хората. Оказва се, не идва шефа и казва, в тая стая ще ставам още 5 човека. Само че на практика от тая стая 5 кабела още нямате пуснати. И идва админа, гледа, ми добре, отива до неговата стая, взима едно малко свичле, слага го вътре в стаята, добавя още 5-6 кабела и проблема е решен. И имаме още 5 станции. Проблема е, че това свичле не е умно свичле, то е някакво тъпо свичле и се случва в един момент от времето, някой вижда един висящ кабел, казва, чакай, аз сега трябва да го забуда в свича, за да имам интернет, забожда го и цялата мрежа светва. И тя е само дърво, нямаш допълнителни линкове, обаче той е малкия свич, introduce a broadcast storm към цялата мрежа. Ако имаш STP, в една е такава ситуация, STP-то ще види, че имаш голямо натварване от голям трафик от този порт и може автоматично да дизейблне този порт като порт, който в момента чупи мрежата. Значи да, всички вендори позволяват да се дефинира edge порт, като всичко имате някакви допълнения, не само всички ги имплементират, с които можете да кажете на edge порта да не слуша BPD-ута, да дискарва BPD-ута или да гаси порта, ако получи BPD-ута на него. Mm-hmm. Нали, това е всъщност, те се ползват точно за секюрване на edge порта, защото нали, тук на edge порта хоста може да е гош, който е решил да се поиграе във вашата мрежа. Изпращането на един спайнинг трит пакет не е кой знае това философия. Добре, и още една неща може. Протокол периодично се пуска и Значи протоколните PDU-та, които са Hello PDU-тата, които следят за здравината на линията, на връзката, върват през 2 секунди. В смисъл, това пак се конфигурира, но по дефолт таймера на 2 секунди всеки порт, който е designated, праща на другарчето си PDU, за да каже, здрасти, аз съм още тук. Съответно, рут портовете и alternate портовете само слушат за такива PDU-та, те не пращат. И съответно, това също се настройва, ако се изпусна три поредни Hello PDU-та от другарчето, което е designated, тогава се задейства наново в state машината на протокола и се избират наново ролите. Другото нещо, което задейства state машината на протокола е падането, физическото падане на линия. Тоест, почивката имаше един такъв въпрос, но ако направим мира на техикса от техикс-чифта, направо да отива да го вържим на ерхикс-чифта, какво ще се случи? И ако имате STP, точно това ще се случи. Ние ще забележим, че има медиа проблем. И, съответно, кабелът ни е скъсан или имаме проблем на късове дал, няма значение, имаме проблем с медията. Автоматично свича ще каже, т.е. трансивъра на свича ще каже, там има проблем с тази медия, нямам линк. Нямаш ли линк, автоматично веднага влизаме в промяна на стейта и почва да се избират наново designated port. Значи, т.е. протокол избира стейтовете на портовете в три случая. Когато се инициализира устройството, когато падне линк или когато линк се възстанови и третия, когато се изпусне няколко поредни Hello BPD-та в другарчето. Значи ти кабели не трябва да се пипат? Не, те много да се пипат. Това е готовото с STP, на практика можеш да пипаш повече кабели, отколкото когато нямаш STP. Ако не си като го извадиш, защото почва да прави сметки, след това го мушки, защото това го почва да прави. На практика, докато извадиш кабел, като извадиш кабел, ако за 2 секунди ти конвърджене цялата мрежа, на практика имаш отново връзка между всички свичове, това, че си извадил за 1-2 минути един кабел, никой няма да го усети. А тук трябва да е 50 милисекунди. Ако имплементацията на протокола е наистина добра. Да. Нали, това е уточнение. При 50 милисекунди вероятността някой да усети нещо, това е само тия, които в момента говорят по телефона.
или имат някаква видеоконференция. Останалите няма по никакъв начин да го усетят това, дори натискането на клавиш на SSH няма да се усети. Просто имате много повече работа да се случва там. Ми то на практика всички нови свичове идват. Чакат 30 секунди. Значи всъщност това е подобрена версия, след като това е било използвано в мрежите около 10 години. Въпросът е, че това други трябва да се ползва. Това е стандарт, всички го имплементират и. В момента това е стандарт. С това ви идват свичовете. Ако пише STP, най-вероятно е RSTP, не е STP. Нали, като съответно тази версия на протокола може да работи с устройства, които имплементират старата версия, т.е. ако вземете по-нова свичимата мрежа, която е само от стари свичове, той ще се работи с тях, ще се върне на тяхната версия. Няма проблем за това. Добре, айде да продължим нататък, че съвсем не оставя. Много се отплесна така. Да. Значи, какво е link aggregation? Това е пак начин да някакъв физически линка да ги групирате в един виртуален или логически линк, като целта е по този начин да дигнете бендвита между две точки. Примерно, ако имате между два свича 4 гигабитови порта, вие можете да дефинирате един link aggregation върху тях или да им кажете, че те са в link aggregation и така на практика получавате една логическа връзка между двата свича, която е сборно с 4 гигабита, нали? Да. Значи идеята тук е, освен че се ползва за агрегиране на капацитета, link aggregation, WhatsApp-то и PHP-то, въобще идеята на link aggregation технологията е не само да събирате трафика, а да имате failover също, т.е. ако ви отпадне един от линковете, другия да продължи да работи. Тук вече имате настройки, зависимост от това кой точно вендор имате, защото тук виждате ли терминологията е там. Значи link aggregation е нещо, което би трябвало, като го кажете, всички да ви разбират. На практика не е така. Защото ако говорите с Linux администратор, той ще ви каже, имаш пред bonding и вие трябва да сетите, че той говори за link aggregation. Ако говорите с Cisco guy, той ще ви каже pod channel и ти трябва веднага да се сетиш, че говори за link aggregation. Ако говориш с някой, който има HP, Dell, Switch, той ще каже trunking и... OpenBSD също. OpenBSD също, добре. Значи, тук всичко това нещо, значи link aggregation. А link aggregation дефинира две неща. Едното ви е да може да събирате от мултипъл физически медии трафика и да правите един по-голям канал, а второто ви е failover. И вече тук има настройки, които зависят. Така, най-простият случай, който е да просто статично да кажете, че всеки един от тия портове е link aggregation и трафика, който да кажем от тук трябва да се свичне насам, ще мине по един от тия портове, като обикновено това в свичовете се реализира с хеш функция, която избира съответния source MAC адрес, на който трета порта в агрегейшена да запише, като хеш функцията може да се съобразява само с MAC адреси, с MAC IP адреси и с MAC IP адреси и IP протокол DSATA и SRC порт. Обаче, това нещо зависи на какво сте пуснали, защото това ако е WhatsApp само отгоре, това ще се съобразява при WhatsApp-то направя round robin в повечето случаи. Тоест първия фрейм ви идва на първия линк, втория фрейм на втория и така нататък, и когато приключим се връщаме обратно на първия, втория и третия. Добре, като вариантите са, както казах, статично. Другия вариант е, значи протокола, който IEEE дефинират за динамично агрегиране на портове, се казва Link Aggregation Control Protocol, LACP, той също ползва LACP. Тук няма ли още? За протокол, за да си, тук също се негошиейтват кои портове могат да се включат в една и съща агрегация. Пак имаме Bridge ID-та, пак имаме Port ID-та. Нямаме приоритета, обаче имаме административни ключове, които обикновено трябва да са еднакви за всичките от сам и от сам.
Така като LACP-то допълнително може да се настройва, примерно ако са само два порта, дали когато портовете се разберат, докато този другия е стендбай и този форвардва трафик и учи MAC адреси само след като този стане down. Така балансиране, казах на ръчна настройка. Някои от свичовете имат ръчни настройки, при които вие дефинирате какво точно да се случва при failover и също какво да се случва, когато агрегирате два канала, т.е. дали искате, ако сте сложили на 2 гигабит порта, сте вързали свичи, примерно както е на картинката хост, дали искате наистина 2 гигабита или искате да се получи да се използва едната LAN карта, която да се ползва максимално и в момента, в който вече капацитета не стигне за 1 гигабит, то тогава само това, което е над 1 гигабит, да отива на 2 гигабит и да бъде раунд робин. Това са ръчни настройки в повечето случаи. WhatsApp-то по принцип само се избира и там зависи от имплементацията на свичовете, като най-бейсик настройката на WhatsApp-то обикновено е на раунд робин да ги изпраща, но има и други ситуации, в зависимост от какво се договори с отсрещната страна. Тогава може да... Аз съм наблюдавал това с различни девайси. Веднъж едно WhatsApp на един и същ свич с различни девайси от среща решава първо да напълни единия Ethernet и чак след това да напълни втория. Същия свич с друг девайс първо директно решава на раунд робин да прехвърля информацията. Това много зависи от устройството и от среща и какво точно казва. Примерно, HP свичовете, WhatsApp enabled и отсреща BSD storage, да го наречем. това нещо използва 50/50, не и с раунд робин, използва двата линка. Обаче, същото това нещо, вързано към някакъв NAS, използва само един Ethernet и втория се използва само, може да му видите графиката, да се покачи само когато наистина използва повече от 1 гигабит трафик към този девайс. Това зависи вече от имплементацията да. На самия протокол. Точно, защото свича може да имплементира абсолютно целият протокол, обаче от срещната страна може да анонсира само част от него. Така, ще приключим с ето това и следващия път ще продължим пак с тая лекция. Значи, динамик трънкинг протокол е, преди малко си говорихме как на един и същи порт на свича можете да имате конфигурирани няколко вилана. Е динамик трънкинг протокол е proprietary extension на Cisco, който ви позволява да конфигурирате виланите само на един от свичовете ви в мрежата и той да играе ролята на сървър и съответно динамично да разкаже конфигурацията на останалите устройства в мрежата. Имаме три мода на работа на протокола. А, не, да, е следващото. Няма нужда от толкова за тия. Добре, не, само да кажа, всъщност имаме три мода. Клиент, сървър и транспарент, като сървърът е този, който конфигурирате и който разказва на останалите в мрежата. Транспарент е устройство, през което протоколните PDU-та минават, обаче не се отразяват на неговата VLAN конфигурация и клиентите са тези, които отчитат вилан информацията от сървъра и автоматично конфигурират съответните вилани при себе си. Казахме, DTP е протокол на Cisco, съответно IEEE се опитаха да стандартизират същия протокол, който автоматично да конфигурира вилани, но на практика с имплементации читави и някой да го ползва, това не съм виждала. Стандартният протокол се казва протокола, който устройствата, свичовете ползват, за да си разказват свойствата на портовете, се казва Group Attribute Registration Protocol, а GVRP, GARP, VLAN Registration Protocol, използва съответно GARP, за да си разкаже VLAN свойствата на портовете на останалите свичове в мрежата. MVRP, това е за мултикаст мембършипа на портовете, който пак ползва GARP и който на практика аз също не съм виждала някой да ползва. Така че ще ги
И тук има един, който не сме го сложили, защото когато сме правили тази презентация преди 3-4 години не беше толкова важен. VRRP, който е Virtual Routing. Virtual Router, да, да си да, или другото има е карт, третото има е HSRP. Да. Карта, common адрес, редамна за си протокол, а HSRP е Hot Standby Router протокол, като и трета протокола ви позволява да дефинират IP адреси, еднакви IP адреси на два switch или gateway в мрежата ви и съответно ако един я падне, другия да поеме ролята на този, който е. Важното в тия е, че те основно си прехвърлят информацията на Layer 2, въпреки че са Layer 3 протоколи, т.е. служат за Layer 3 информация, но на практика те работят на Layer 2 и обменят информацията си на Layer 2, т.е. променят мрежата базирано на информация, която си обменят на Layer 2. Така, за откриване на съседни устройства, стандартният протокол се казва Link Layer Discovery протокол, пак е протокол, който работи на Layer 2, а MAC адреса мисля, че беше 01 80 C2 00 00 00. Кажете, откъде знае. Така, ето това е, да се спомням, няма значение. Въпросът е, че в съседни устройства си обменят информация за портовете, на които са свързани, за самите устройства. Хубаво е да се каже, че всеки вендор горе-долу си има негова собствена имплементация на LDP, която преди да се стандартизира самия протокол, такъв е Cisco Discovery протокола, такъв е Extreme Discovery протокола, сигурно има и още. Важното за този протокол е, че когато са напускани всичките, т.е. цялата информация в LDP PDU-тата за устройството съдържа обикновено менеджмент адреси, а свойствата на порта, дали е в агрегейшн или не, виланите в които участва, какви capabilities има устройството, примерно дали е Layer 3 switch, т.е. дали може хем да бриджва, хем да ротира. И това е обикновено някаква такава важна информация, която не искате да излиза извън вашата мрежа, а пък той е пуснат поне при Cisco на всички портове по дефолт. Значи, ако най-лесното нещо, което ви препоръчваме, Wireshark ви го показах предния път, пускате си Wireshark, е тук и така, няма нужда да ви казвам какво е нова в мрежата, вие сами може да установите какво е нова в мрежата. В това нещо ще видите, гледайте за CDP специално, в тази мрежа тук, ще видите, освен това, което казваш, ще видите hostname и ще видите location. Което е много яко, защото... Дискрипшън на порта... Абсолютно, да, дискрипшън на порта е също много яко. Да е сложил, за да си документира мрежата. Да, какво се получава? Вие ако видите тая информация, тая информация по принцип е служебна информация. Служебна информация за мрежарите, които са сетвали мрежата. И представете си следното нещо. Вие си вземете dedicated server някъде в някаква мрежа. От някой хостинг доставчик. Вие не знаете къде ви се намира сървъра, не знаете на какъв свич е вързан и така нататък. Ако послушате малко на порта, на който ви идва мрежата, на практика ще установите кой е свича, на който сте вързан. Ако послушате малко повече, ще установите на кой рутер сте, рутера на кой порт на свича е вързан и локейшените, къде се намират тия неща. Освен това, базирано на тази информация, защото обикновено хората номерираме така порт 1, порт 2, порт 3 и така нататък, да кажем, че това е конфигурация в Хюстън, ще бъде Хюстън SV23P1 примерно и съответно вие можете съвсем спокойно да знаете кои са номерациите следващите. Освен това, това по принцип не ви касае много, обаче на практика ако отворите тикет и кажете, ама може ли да ме свичнете на еди кой си под, изведнъж конфигурацията, вие искате нещо от дейта центъра, за което мрежарите може никога да не разберат, което на другия порт може да има друга конфигурация напълно, т.е. други вилани, на друга мрежа да сте, не, вие може да се вържете до същия рутер, на който е вашата мрежа, не, от който са ви IP адресите, обаче физически ще бъдете в друга физическа мрежа, в която ще виждате друг трафик. Друго важно нещо е, че обикновено с тази информация, техническата информация в тия пакети, може да разберете кой е наоколо също, защото се допуска PDU-та, които ще видите от други свичове във вашата мрежа, което е ужасно, като го видите в една...
когато каже някой, че има частна мрежа, някой като ви каже там sales guy, каже, виж, имате private VLAN, не знам с какво е в този VLAN, видите изведнъж други свичове, дето не се очаква изобщо да са в вашата мрежа и по едно време почнете да си говорите с тия свичове, защото тия свичове на практика поемат заради кофти конфигурация, поемат преконфигуриране от ваша страна. Вие с цялата техническа информация от първото PDU вече имате информацията нужна, за да изпратите пакет с 100% реконфигуриране на мрежата. Това ще го видим после с атаките, но е базирано точно на knowledge-а ви от тия пакети. Така че полезно е евентуално вътре във вашата мрежа за дебъгване, за откриване на устройства, ако имате някаква network management система, която нали, ви дава поглед цялостен върху мрежата, добре, но към вършни портове, към клиентски портове, това е задължително спрямо. Добре, някакви въпроси, ако имате. И... На Extreme Networks. Добре. Отиваме на Торонто, който иска да побира. Добре. И приятна вечер.